Помощ при псориазис и кожни проблеми. Ако ви измъчват псориазис и кожни проблеми, каквито и да било, нека ви представя изключителната комбинация от екстракти, с която може да опитате да си помогнете невероятно много и при псориазис, и при всякакви кожни проблеми и да наклоните везните във ваша полза много сериозно. Лечебен сироп от люцерна, лечебен сироп от червена детелина и лечебен сироп от хлъзгав бряст и канела. Пиете ги сутрин и вечер на гладно, през 5 минутки един от друг. Екстрактите могат да ви помогнат да изчистите цялостно организмът си, да пречистите кръвта, да изчистите лимфната система, черния дроб, стомаха и червата и кожата. А това е гаранция за превъзходство над всякакви кожни проблеми. Ефектите невероятни. Резултатите, вие ще кажете, могат да се приемат с всякакви медикаменти, защото нямат нищо общо с тях. Екстрактите действат както обикновенно, бързо, ефективно и изцяло щадящо организма. Опитайте, споделяйте, коментирайте. Благодарности на всички и успех!